First of all, congratulations on the win tonight. And uh, do, do you have any response to, despite you winning the game tonight? I think Indonesia have a solid performance. And do you have any response to the Indonesia team with their performance tonight? Много добре познаваме играчите на Индонезия, защото голяма част от тях се състезават в много добри първенства в Европа. Разбира се, че нашия тим е много сериозен, много добър. Аз го сравнявам с един средноевропейски отбор. Джон Хербър много бързо наложи един добър стил, особено в изграждането на своите атаки. Там имахме трудности и смятам, че се справим с един много добър отбор, който има бъдеще и го пожелавам и в азиатските игри, и пожелавам на успешни квалификации за световно първенство. Здравейте! Първо, тук е момента да благодаря, както и треньора го направи, на целия отбор. Това включва футболисти, треньори, медицински екип, дори и домакин Иво. Всички така атакувахме доста. Климатизирахме се бързо, смея да твърдя, защото 15 часа разлика, 15 часа полет и 5 часа разлика сами по себе си са трудни. И така не искам да се сравнявам с Валери Божинов, защото погледнете той каква кариера направил. Аз кой съм в момента, че да коментирам дали къде се поставям спрямо него. Надявам се да продължа възходящо кариерата си и всеки един момент да надграждам на себе си и ако мога да помагам на държавата си. If there is an offer for you, would you considering to back again to Indonesian League as a coach if there is an offer? Пак ще повторя, че бил съм тук бивши Индонезия, чувстваме като втори дом, но все пак цялата ми енергия, мисли, работа е насочена към българския национален отбор. Всяко нещо и това ще има начало и ние сме още в началото на развитието на нашия отбор. Ще дойде рано или късно и край и след това вече може да мислим и за Индонезия. Terima kasih sudah menonton. Silakan subscribe, like, dan jangan lupa komen di bawah ya bola spotter.